Радон, и где да буташ по това да не падна? Тя фърли топа мишката. Айде. Айде, зая. Зиде хапи. Лапай, лапай. После ще пусна на видеото да гледаш. А, ти го заснимаш. Хапа си го видиш. Хапа си го. Добай, ми задуха ли там сте? Снимай, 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 снимай. Взема си го. Села водата. Иво! Няма да стана суши. Добре, милечка. Шути на една топка вътре в корема е. Цялата си е глътна. Опашката е останала само. Виждаш ли? Опашката ли си? Ето като гледна телефона. Всичко ще изведеш. И кога ще си я сдъвче? Тя сега соковите ще е и такова. Ще е разложена. Тя вече е разложена. Тя стои на топка известно време. Не, не може. Сега си я намества, намества. Може да купи, може. Сега толкова. Изяди.